Здравейте, аз съм Елена. Току-що се прибрах от една приятна разходка сред природата и искам да си направя изследване на емоционалното и функционалното състояние на организма с уреда VIP ROFES. За целта махам от лявата си ръка, на която ще направя изследването, гривната си и с влажна кърпичка, която не съдържа спирт, увлажнявам мястото, на което ще сложа уреда и него навлажнявам. Ето тук, където са металните части. Свързала съм вече уреда към таблета. Вкарала съм своите данни: имена, рождена дата, пол и имейл, на който ще получа малко по-късно резултатите от изследването. Поставям уреда тук и гледам индикаторната лампичка. В момента тя свети зелено. Когато стартира съм изследването, започва да свети синьо. Ако не свети синьо, това означава, че има някакъв проблем. Изследването трае 3 минути, по време на което аз си държа ръката хоризонтално и без да мърдам. Ето, изтекаха вече 3 минути и показват, че мога да видя моите резултати. Резултатите са ми чудесни. Имам петица на общото състояние. Ето тук тази петица, която се вижда в дясно. А тук са органите и системите, на които е направена оценка. Първата колонка показва функционалното състояние, а втората е енергийното, т.е. как е зареден моя организъм. Виждам, че имам петици, като петицата е най-високата оценка, показва много отлично здраве. Единицата е най-лошото, аз нямам единици, най-лошата ми оценка е 3. Това е на гръбнак. Поглеждам, системата ми дава препоръки. Какво мога да направя, за да подобря състоянието си. Така, сега предполагам, че това вече съм получила резултатите и на имейл адреса си, по-късно ще проверя. Чудесно, радвам се на моите резултати. Чудесно е, когато можеш съвсем бързо да видиш как ти се отразява на организма. Може да се направи преди разходка, по време на разходка, след разходка. Например, за колоездачи може преди тренировка, след тренировка. Въобще когато искате и където искате. Единствено условията са да имате мокри кърпички, да можете спокойно да си сложите ръката и да имате 3 минути, по време на които да изчакате да стане изследването. Ако имате някакви въпроси, ще се радваме да ви отговориме. Пишете в нашия сайт или в нашата Facebook страница.